неща. В момента има протести, каквито не са се виждали много години назад. Какво мислиш ти за протестите в гледна точка на протести и за това да не би да се случи така, че новите олигарси, тези, които са вече, не са мутри, те са олигарси, те са бизнесмени, да не използват тая вълна от недоволство? Ами аз мисля, че тези протести, тъй като аз съм участвал в много протести, и 90-та година, и 91-та година, когато България фалира, когато днес в някаква степен младите хора, нали, аз гледам и по племениците ми, и при студентите, с които работят, някакси не могат да си представят, че в магазина може да няма хляб или на бензиностанцията може да няма бензин, колата да свети червено и да имаш още 4 км да изминеш. Нали, моите разговори с твоите връстници някакси казват, ами като няма хляб, ще отидем от другата страна, ще си купим пасти, нали, малко като Мария Антуанет. Не, нищо не може